Когато детето е на възраст между 1 и 5 години и все още е с изцяло временно съзъбие, всички движения при него са позволени, за да се изчистят зъбите. Първоначално накарайте детето да отвори широко уста, след което сложете четката и накарайте детето да притвори. Когато е притворило, бузите са се отпуснали и по този начин можете да достигнете до последния зъб. Първо започнете отгоре с движение напред-назад, след което почистете и долните зъби. По същият начин. Накарайте детето да стисне зъби и направете кръгови движения. Все едно рисувате един оптомин. По този начин много хубаво се почиства плаката, която е на границата между венеца и зъба. След като приключите от едната страна, повторете същите движения от другата страна. След това накарайте детето да стисне зъби ръб в ръб и почистете предните зъби от едната страна, след което от другата, в горната и в долната челюст. Следва да почистим зъбите от вътрешната страна. Детето отваря широко уста и почистваме вътрешната повърхност, също с движение напред-назад, след което кръгови от едната и от другата страна. В предният участък е трудно да поставим четката по този начин, така че обърнете я и движенията са вертикални. Когато сме почистили зъбите на горната челюст, преминаваме и долу. Караме детето да дръпне езика назад, така че езикът да не застава върху вътрешната повърхност на зъбите. И с движение отново напред-назад и кръгово и почистваме и вътрешната страна. Никога не забравяме да почистваме дъвкателната повърхност на зъбите. Тук движението е хоризонтално. Напред-назад, както и за долните зъби по същия начин.